нашия говорител каза достатъчно ясно, че ние няма да подкрепим номинацията. Защо? Просто защото смятаме, че госпожа Кунева никога не е била в сферата на образованието и няма необходимите качества, без да подценяваме нейните други качества. Ще гласувате против или въздържал се? Това ще бъде решено допълнително. Ами, решението на парламентарната група, като се има в предвид, че имаме два политически субекта, Български демократичен център и Народен съюз, се раздели в позицията си сутри. Аз ще отговоря за политическа партия Български демократичен център, която след срещата, аргументите и въпросите, които зададохме, госпожа Кунева ще получи доверието на политическа партия Български демократичен център, която представлява 8 народни представители в парламентарната група. Госпожа Кунева не беше достатъчно убедителна в това, че наистина би се справила в този тежък сектор, заедно с продължаването и като вицепремиер в европейските въпроси. Така че няма да получи нашите гласове, които към утрешна дата са 3. Как ще гласувате? Въздържал се? Няма да или против? Ще гласуваме въздържали се, защото все пак смятаме, че тя има достатъчно качества, че е достоен вицепремиер по европейските въпроси и това е един ресор, в който тя се е доказала, че може да ръководи. Затова не искам да изглежда, че имаме нещо против нея и затова ще и дадеме нашето въздържане. Ами, според мен най-важното е прекалено кратките срокове, които тя трябва да спази, за да бъдат изпълнени 19-та стандарта, тъй като до момента има само 3 такива готови. Така че безкрайно кратко е времето, в което тя трябва да има бърз екип, дейност, за да може наистина да се усвоят европейските средства и образованието да се промени. Знаеме колко дебати остри имаше в пленарна зала при приемане на закона и мислиме, че излишно губене на време в момента да се отлага този процес. А тя дали сподели какви промени ще направи в екипа и дали ще смени хората, които подготвиха тези скандални учебни програми? За мен това беше част от нещата, на които не получих отговори, за това не съм убеден. Не получих достатъчно познаване на цялата материя. Някои от въпросите, които колеги повдигнаха, въобще не беше готова, които бяха в сферата на спорта в училищата и какво се случва с спортните училища, което е изключително важно за образованието в България и като цяло за доброто здраве на хората, така че има много въпроси, на които не получихме отговори. Това са част от причините, заради които не мога да й дадем пълната си подкрепа.